Тя беше грозна, кривокрака и дърта. Тя не смееше да се покаже на улицата гола, но вече никой не може да я устои, защото тя е поредната жертва на пълна програма. Баба избрана! Баба не е очаквала такъв късмет! От кеф три удара получи баба! А тия сега ще ми ги оправят! И даже изутите, и ако мога ми извадят тия пандезита! Баба е много доволна! Баба иска да я направят така в устата! Като порно кукла! За любовта всичко е готова, баба! Добро утро, докторе! Добро утро! Баба не е спала до ден, че оправи зъбите! Гледай, баба! Това зъб го щупих по време на войната, отворих една консерва! Добре, баба! Добре, баба! Тук ли да седна? Тук сядам! Добре, баба! Баби, дай да цупкам! После, баба! Добре, баба! Баба е готова! Отвори, баба, остатък! Отвори, баба! Отвори! Отвори! Махни език на тази! Плюй, бабо, там! Баба не плюе! Баба кълта! Докторе! Тя ръка, че баба е страх! Баба ще изтръпна още! Докторе, искам он да ми сложиш цици! Чакай! Тие ме ги остави! С тия баба летото си гони мухите! Баба си ги обича! Направи ми още два реда надолу! Да стана като свиня! Колко кубика, бабо, искаш? Три кубика дърва за зимата, ако може! Ма ги наредите! Че преди път ги наредиха! Дай бабата цунка! Мами, любовец! Докторе! Да. После баба ще ускубим ли връбченците? Ще го ускубим. За Славчо, нали? Да, да. Той като навиди ще изтръпне целия. О, баба е готова на всичко за любовта. Добър вечер! Добър вечер. Бо? Хайде, баба, сядай. Чакай, аз сама мога, не съм саката, баба. Сядай, сядай. Какво ще правим сега? Ще дигаш тук. Къде? Е така. Дай, ти дигаш, ще напълвам. Дай! Дай, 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 мога, дай. Айде, бабо, дигни го на три. Го на три, бе, баба го дига от раз. Баба като летне така, той сам се вдига. Опа! Леко баба ще приеме кръст. А така. После баба ще ходи в бутса с мен две. Така, муци. О! Може да сложим една розичка в косата, джапанка на рамото задължително. Добре. Тая година е модерно да се облече на супер си. Вземи това перо, сложи си го отзад и си неотразима. Добре, ще го подна сама. Хайде сега да видим как изглеждаш. Ау! Каква съм шамрантия!